zagotovo, da je po Kubavo, da ima direktna pratka za EFA. Direktna pratka za EFA dava paritet moment. И на двору, и на двору. И да се менят на тези. Тук нужно е да се смени. Тук е принила една. Тук имаме една фирма. О! Здраво, здраво. Здраво. Ой, тук има... тук е текстилна една фирма. Тук е французка една. Съм виждал, че България няма. Имаме 14 сезони с 211 производствени фирми, къде са собственици фирми от света. Тука са и Siemens, тука е и Fiat, в Крушевец е фирмата Rayal, къде са доскоро били български собственици на тая фирма. Освобождане от корпоративен данък на фактурирате с ДДС. Капацитети на зоната. Значи, Пирот има, тука е приказано 103 хектара,